Здравейте ви, Бог 7, аз съм Кристалик 992. Имам да ви кажа две важни съобщения. Първото е, че вече няма да качвам тъпи клипове на Beyblade. Може кача последния там, четвъртия. И да е последен, други няма. Вече ще качвам клипове само на Serious Sam, на Bandicam, на Deadblock. Тях по-рядко и най-много на Майнкрафт с динамичето. На Майнкрафт най-много Survival. И това е първото съобщение. Второто е, че аз няма да снимам. Ще снима динамичето, защото аз като снимам, неговия глас не се чува. Затова по-добре той да снима. А пък пак ще качвам клиповете в моя профил. И ако някой знае защо и как да правим това да се чува и неговия глас, аз като снимам, защото само моя глас се чува, както казах. И ако знае как да го правим и неговия глас да се чува, да кажи, моля ви в коментарите. До скоро!